И здравейте хора, Днес ще играем трудно ниво. Чакайте да пусна камерата, аз много време не съм я пускал, само да кажа. И ето ме имене. Да, аз доста време не я пускам камерата, не знам защо. В момента мисия ми е да го мина това и по-късно, утре ще мина по-трудното Кошмар. Обаче, ако искате да видите началното на първите 21 турбички на кошмар, отидете в моя канал. Божито на английски. Божито, в смисъл пише се Божито на английски. Жъто е дж, в смисъл дж. И там се гледате първа част и при мен гледа втора част. Но другото не е много лесно. Аз съм на 5 турбички и тя е супер бърза. Не бе. Ние двамата сме потни от навън. Да. Отиди надясно, надолу. Не мога да го мина. Майко, видяхте ли? Пак при мен. Хора, смятайте колко бързо ги взимам тези турбички с контейнера. Тя бъгна на телевизора. Между другото, ако искате да видите на трудното ниво как е невъзможно на 28 турбички. От 28 турбички невъзможно надолу да се или мисля. надолу или нагоре. Виж къде е. Горе. Сега давай бързо надолу. Ма нямаше такова. Деца. Не съм. Ти бъди надясно към вратата. Никога не трябва да се замишляте. Добре. Между другото си на 10. Да, съм на 10. Бъгна ми си играта. Взех още едно и ми се стана и трябваше да стане на 11. Не, беше на 9. Добре. Значи играта е добре. Така. Искате ли да видите най-жестоката рана? Покажи. Бате, все още. Аз имам по-жестока. Да. Дръжте. Аз съм изгарната. Хора, видяхте, че е трудно наистина. За това абонирайте се за неговия канал, за моя канал и ще се видим утре, когато мина Брат, буквално това видео 3 минути, бе, брат. Да, ще е малко. Хайде ще направим 10 минути. Това не сте го видяли, това го изрязваме. Да. Както и дете ще го видят, но както и де. Хора, Аре да играм на трудно. Абе, дай на... първо пак на нормално. Не, дай на трудното, бе, брат. Окей, трудното пак. Хора, допреди малко бях на 11 турбички. Се загубих заради едно лапане, което не говориш. Да, което аз между другото знам историята. Може да не е истинска, но наистина може да не е истинска. Обаче според мен така се е. Ето Лиона между другото. Ще ви кажа аз как съм си го измислил или дали е вярно. Просто ще ви кажа в шорт, защото не ми се казва. Само да ги пускаш няма значение. Мисля, че вече имаш трите. Между другото, Красо е.
Това ми звъни. Кажи, бе. Телефон. Бе, не, без диска. Хайде. Ти имаш... Колко имаш? Колко да робиш? Не, колко имаш? Хора, не знам колко е трудно. В смисъл, не А представете си как аз настигнах на 28 турбички. да. Между другото, аз тук на 29 или 28. Защо го казвам? Да, съм го гледал видеото просто. Не, даже искаш ли да го покажем? След 10 минути да покажем само момента. Да го покажем. Не би било, аз няма смисъл. Се направя реклама, Ти правиш пак реклама, като ме таковаш. Като казваш както иде, както иде. В смисъл, хора, ако мислите, правя така, просто ми е удобно. Трябва Я ви само къде е. чакай малко. И ярко с повече, да ти по-светло. Виж колко по-яко. Само дето като свети телевизора става... Гледай какво става. Обаче намали си камерата, добра. Чакай. Не бе. Стой. Че не горния етаж. Така. И сега пак така да можеш да таковаш. Колко е малко. Остави го. Така, стига. Както иде. Тя на кой етаж е? Виж. На долния. И се връща. Батки. И се връща. Не виж много. Ще бъде долу. Аз не мога да мръдна от аз, съм да кажа. Са? Надгоре. Види, доп. Да. Скибили. Гледайте как дръпта. Не, да. Пати, защо тук има врати, аз- които и не аз могат да това се се отворят? В смисъл. Аз в моето видео ги цъках и нищо не ставаше. Хора, вижте, сега гледайте. Аз съм иглата. Смисъл, той ми е приятел. Това мога да кажа много добре. Чувствителност. И аз това не знам. Какво е? Аз съм си го сложил на 5,4. Сложил на 5,4. Да, аз дори не знам какво. Сигурно повече се тресе, не знам. Искаш да го сложим на макс? Аз всичко на макс. Искаш? Не го чувствителност е. Няма да е на макс. Гледай какво правя. Да, верно. И я го свали на най-малкото. Не да е. Какво е? Аз съм си го сложил на 5,5. На 5,4 де. Ека. На 5 става. Чакайте. Така. Така е много яко. Виж какво правим. Интересно. Между другото, ако не знаете... Хора,
Айс. Искате ли да видите айс? Ето айс. Здрасти. Еми хора, тук беше видеото. Не, само покажи с момента да знаят хората. Хора са... В смисъл, те няма да го видят по този начин, защото аз се така ще го обърна настрани. Така, както те. Не бе, ще го видят както Не бе, няма да рекламираме. По-добре е така. Не бе. Еми, То нищо няма да стане, бе. Не, бе. Ние ще го сложим на YouTube. Пето остави. Брах. Значи хора, това беше видеото. Това беше от нас двамата. Еми, ще се видим утре, когато минавам по-трудното. Дори аз не съм минал трудното. Смятайте какво е да сте на кошмарно. А начинаеш? Начинаещ значи да няма никой. Така че ще го минам първо на начинаещ и после ще го минам на мега трудно. Демек, мега трудно е това кошмарно, гледайте. То за това се казва кошмарно. По принцип на английски се казва Nightmare. Да, и за нас. Чао. Чао. Абонирайте се на моя, за неговия и Боже, чао.